Коста хора, днес ще правим survival оцеляване с Ники. Там нещо ска беше. Ники едно БГ. Скоро са пива, бе. Не, бе. Не, защо школа са пива? Чай да направим свят първо. Чай. Я, кръсти са по друг начин. Видите колко е гаден хора. Кръсти са по друг Хора, много начин. му върнали. Да, бе, но. Какво разправиш? Се казва... Ники на БГ. Да, бе. Хайто. Напиши му мърдил. Как се пише мулти, паля? Ай, измислим с някой лояй. Мулти... Не знам как се пише. Не знам какво ще напишем. Мулти... Стиле! Само тя. Стига, бе! Не! Омага! Не трябва да казва Ники. Това света ни се казва Ники. Как се казва? Не. Оф, не знам, това нещо да правим. Сидовете са нещо. Много един си, да знаете. Калсапи. Аз съм мисля, че го забила. Да. И аз какъв. Дори не знаеш кой е колсъп. Кой е колсъп? Къде съм? Тогава. Ко? Как ще влизне първи на тебе? Твой света. Вижда ли? На който? Вау. А Майнкрафт изобщо не е. Тихо. Идвайте, Ники. Айде, намерихме си сега хора. Къде съм, Янко? В водата измъкни са. Как? Аре, Ники, измъкни са, правим клип. Аре, извърши. На зомбита ли е? Има две овци. Да, е за мене. Едната. Вау, какви цвети. Не, взимай ги двете. Ще вземе едната, че да е. О, просто че ти е на вълна. Вземи, бе! Вземи! Хора, гледайте, сам бави клипа. Сам бавиш клипа, Ники. Вземи! Реално. Ела, така където. Така. Моят беше. Да, аз ги намерих и трите, пък викаш, че моя си беше. Вау. Ма, Ники, да знаеш, че няма да живеем в една къща. Ще живеем в отделни. Моят шорт.
правда. Да. Видите? Ай, мука е телефон. Мъкнем тинки. Вау, тази овца са изведнъж се спална. Опа. Ела бе, къде си? Събирам се дърт. Ела ли, Ники? Арите, мурата, ела. Сам правиш клипа. О, още една овца, аз вече имам легло. Охо, аз имам една вълна. What? А не. За кой ще лепкаш? Ти я преспиш. Спокойно. Хора, гледайте, като качим този клип се пробвам. Аз се пробвам да направя с стрим. Ма не знам с кое. В смисъл с YouTube Gaming, ама не става нещо. Така. Ники, ела. Идвам. Ела да експлорнем малко. Къде си? Оф, Ники, ела. Съди името. Ти не мърда от там, където си. Много си тъпчиш. Ай, така. Ти си клекна, аз не че виждам името. Но ела, следвай. Следвай, ма. Аз взех една не стига. Айде, идвай. Не. Аре, бе, не стига са ли гави, за ко ти е? Аре, не ти идвай. Идвай. Не. Аз да на главата. Аре, идвай, да, Ники, сила са ли гавиш? Идвам. Това беше на шега моето. Аз взех повече от спална. Ей, тук има две овце, взем ги. Не личи. Аз ме гледам за помисъл. Хора, гледайте колко е тук. Какво викаш? Веднъж. Да. Аз карах по 20 км, да справиш ли са? Знаеш ли е възможно? Аре, ще идваш ли или не? Идвам. Добре. Само не знам къде си. Тука, напреде. Ох, Ники, нищо не знаеш. Сам правиш клиповете, това става. Давай. Не това живеем. Не. Идваш ли? Да? Добре. Аз нямам. Сега съм. Намерих лама. Лаво! Лама, глух ли си? Ма те им трябват седла. Не трябва да се Трябват. Кой? Мислиш ли, че не трябва? Че трябва? Аре, бе, тъпо. Па. Зомби. Седла и трябва. Казах, че... Не, трябва да седла. Аре, идва. Много да съберем саунд. Не, даже ще свършваме епизода. Да. Колко минути? Не знам, чакай. Лава. Добре, аре да го завършваме. Добре, аре ще го завършим при лавата. Сам някой да не се сглобка, ама това няма съм аз. Че ека.
Сам да си ме ударил. Да. Давай, няма. Давай. Няма най-опасно. Аз съм на най-опасното. И аз да съм бутно сейчас. Няма да ме убиваш. Бутна ли ма? И да. А, не, хора, спокойно. Така, Не, какво правиш? Нищо бе, сложи на дърт. Аха, добре. И хора, той беше този епизод. Чакай, гледай. Добре, понятно. Аре, хора. Той беше този епизод. Да и чао.